ученици, учители, родители и гости на нашето тържество за изпращането на абитуриентите. Днес училищният звънец ще бие за последен път за 12-класниците, но той ще отеква в съзнанието им за цял живот. Любимото училище, любимите учители, приятелите от ученическите години не се забравят. Те са спомен и вълнение за винаги. Да посрещнем учениците от 12 клас, 12А клас, класен ръководител госпожа Светла Иванова. Госпожа Соня Стоянова. Б клас, класен ръководител госпожа Румяна Никова. Класен ръководител госпожа Красимира Кръстева. Д клас, класен ръководител госпожа Милена Василева. Госпожа Миланка Кръстева. Тъй като винаги съм вярвала в силата на Словото да гради и руши светове, искам да ви пожелая да вървите уверено и с достоинство по пътя, който сте избрали, без да забравяте откъде сте тръгнали. Да вярвате в своите сили. Животът ще ви изправя пред изпитания, ще проверява любовта, приятелството, вярата. Но вие не се отказвайте, не се предавайте, не се примирявайте с посредствеността, вярвайте в собствените си сили и следвайте до край мечтите.